Увеличават се случаите на коклюш в страната. От началото на годината у нас са регистрирани 114 случая. През последната седмица са установени 48 болни от коклюш. Миналата седмица бе отчетен бум на заразени с коклюш в 4 столични училища. Как се разпространява заболяването и как да се предпазим? С тези въпроси отиваме към Благой Бекриев. Благо, здравей! Добър ден от Пловдив. От началото на годината случаите на болни от коклюш са 10 пъти повече в сравнение с същия период на 2023 година. Това сочат официалните данни за заразата. До нас сега е доктор Християния Бацелова. Здравейте, доктор Бацелова. Първо да ни кажете, кои са симптомите на коклюша и за кои възрастови групи това заболяване е опасно? Добро утро. Коклюш започва обикновено, както хората наричат, като една лека настинка, с лека кашлица, хрема, може да има така отпадно, след което обаче тази кашлица започва да става по-притеснителна и в рамките на 2 седмици тя наистина се увеличава. Това е характерното протичане на коклюш. Но когато човек е вакциниран, може да протича и с нехарактерна симптоматика и понякога да бъде изпуснато. А за кои заболяването е опасно? За всеки невакциниран, както и за кърмачетата, които не са получили първите си вакцинални дози срещу коклюш. Как протича самото заболяване и колко дълго продължава то? Може да продължи седмици наред. Има риск от осложнения. Най-често това е бактериалната пневмония. Може да имаме засягане на мозъка и, за съжаление, може да се стигне и до фатален край. При невакцинираните тежката кашлица, пристъпите могат да доведат дори до счупване на ребро. В момента се наблюдава бум. На какво се дължи това? За съжаление, след преболедуване от коклюш не се изгражда траен пожизнен имунитет, така и при приложението на ацелуларната ваксина, която в момента се прилага в България. И в рамките на около 10 години след това може да имаме понижаване на имунитета, което да доведе до пробив на бактерия и всъщност да имаме симптоматика, която е по-лека, отколкото ако лицето не е било вакцинирано. Но спада мукозния имунитет до степен да изчезне и това позволява на бактерия да се размножава и да води до симптоматика. Кои в момента са най-рисковите групи? Това са новородените от невакцинирани майки по време на бременността, които все още не са получили първата си вакцинална доза, което е на 2 месеца. Затова е много важно бременните да се вакцинират през третия триместър, през последния трети триместър от бременността и да не се отлагат на кърмачетата вакциналните дози без медицинска причина. Как да се предпазим от заболяването? Важно е човек да приема вакциналните си и ревакциналните си дози. В България се поставят 6, 3 вакцинални и 3 ревакцинални. Последната е на 12 годишна възраст. Сега в държави обаче от Европа, като Австрия и други, на всеки 10 години от 18 годишна възраст нагоре се поставят ревакцинални дози срещу коклюш, като в Австрия дори на лицата над 65 на всеки 5 години поставят ревакцинални дози. Проблема в България обаче, който се оказва, е, че недостатъчен е броя на реимунизациите. Тоест, тук имаме един пробив, което е проблем за развитието и на самото заболяване. Ако имаме понижаване на обхвата с ревакциналните дози, да, тези вакцинирани могат да се разболеят и да предават съответно заболяването, така че е много важно ревакциналните дози да се поставят абсолютно в момента, както е посочено по имунизационния календар, защото, както казах, с годините имунитета се понижава и може бактерия да доведе до заболяване. И на финала. Кажете ни, редно ли е да използваме имуностимуланти, за да се предпазим от коклюш? Не. Значи самолечение и самопредписване на имуномодулатори не се препоръчва. За такива медикаменти трябва консултация с лекар. Добре, много ви благодаря. Това бяха съветите на доктор Християния Бацелова, епидемиолог към Университетската болница Свети Георги в Пловдив. Благодаря ти, Благо, за тази информация. Надявам се и на вас, уважаеми зрители, да е била полезна.